здраве, баш Гоше! Пачо, знаеш каква е разликата между медицинския спирт и уискито? Медицинския спирт може да се пие, докато уискито трябва да се пие. Тате, трябва да поговорим. Изнасяш ли са? Не! Хубаво си, сядай. Тате, понеже от първи клас не си ходил на родителска среща, класната ми иска да говори с теб. Хубаво, кога и къде трябва да ида? И че оцелява разговора, аз трябва да повърна. Тате, тя чака пред вратата. Хубаво, извикай я. Чинче, добра ли си? Дърти е в хола. Добре. Той човек добре ли е? Нищо му няма. Вие ли сте бащата на Петърчо? Кой? Петърчо! Кой? Петърчо! Кой? Тате, аз съм Петърчо. Не беше ли Петю? Не, Петър съм. Сета, сядайте. Здравейте, аз съм госпожа Ангелова. Аз съм Биров. Анастас Биров. Кажете сега какво става с Петър. Държането на сина ви е крайно невъзпитано. Има лоши оценки и се държи безобразно. И аз какво да направя? Ми идва облечен от чист като травестит. Възвръщаваш ме, бе? Тате, това беше един много сериозен пиянски бас. Сета. Идва пиян на училище. Верно ли е? Чукни пет, мой се окажеш, мой се... Хубаво, ще направя нещо по въпроса. Искаш ли утре да излезем на кафе? Не, утре съм страшно заед и няма да мога. Чао, ще се погрижа за всичко. Какво правиш тук? Забравих си червилото. Колко е часа? 2. През нощта. Може ли да дойдеш към обяд поне? Мерси за поканата. Тати, какво ти става? Нищо. Кажи какво има. Мисля, че класната ми те харесва. И ако искаш да завършиш даско, можеш да измислиш нещо. Аз това за всеки друг би го направил. Ама за теб? Не. Аре, ти си ми баща. Искам да завърша. Аз ще трети клас преповтарям. И си искам сега да се научиш. Ще учиш, за да се получиш. Худе. Моля, и да не ме плюеш. В много задушно стана. Ще отворя малко.
Тате, за какво жените винаги правят от мухата слон? Защото обича всичко, което увеличава размера си.